ако се чуете защо съм толкова щастлив, защото ще играем за първи път това е първото ми видео, тъй че от вас много ми писаха коментари там, че искат да играем Майнкрафт. Еми ето тук съм и ще играя с моя най-добър приятел, ще ми бъде първото видео. Ей, сега ще го поканя. Излезе ми. Добре, приеми. Аз събирам дърва. И хора, се абонирайте, защото не може да снимаме по-дълго видео от 15 минути. Точно така. Аз в момента събирам дърво. Окей, добре. Ако се абонирате, ще правим супер яки видеа, нали така, Дани? Да. Даже и с модове ще играем. Да, и модове и работи. Но тази поредица няма да я изоставяме. Това ще ни е най-голямата поредица. И няма да имаме право да ставаме на Survival, на Creative, дори и да искаме. Защото хората пишат. Ай, трябва да играем честно. Това между другото, хора, играя на PlayStation в момента. Да, и аз. И просто, ако се чудите, някой да не... Е най-лесно да играеш на PlayStation. Да. Коментирайте дали на PlayStation, въобще ако имате нещо, или на телефон, или на таблет. Да, хора, аз просто съм изтеглял един мод пак и затова не ви се вижда оригиналната Майнкрафт. Просто съм изтеглял един мод пак, който е уникален, който не знам как се казва. Да знаете, да не ни съдите в коментарите, че ние не играем на оригиналната версия. Това си е оригиналната версия. Даже ето го е менюто. Да. Тук има да си поканвате приятели и работи. Добре, аз събирам камък, защото се направих инструменти. Аз събирам в момента. И смятам, хора, че толкова камък е достатъчно. Само още 2. Да събера и вече се махам. Пхит! Имам 30 камък. Къде ми отида крафтинг тейбъла? Аз ти го взех. Може ли ако поставиш, че да работа? Окей. Така. Ето, аз вече ще работя по него. Всъщност още не мога. Аз ще си направя... Не ще мога. Радва... Така. Аз отивам за дърво. В този крафтинг тейбъл, ако искаш да бъде твой, аз вече отивам за дърво и въглища. Мой. Намерих въглища. Въглища? Да, аз ги събирам. Добре. Като за лагер ще е добре. Мисля да си направим лагер. Като Аз събирам храна. Помежду другото мисля да си махна този мод пак, защото вече не ме кефи. Искам да си виждам водата прозрачна. Ами хора, сега отивам за дърва и трябва ни храна. Най-вече село ще бъде най-добре, ако открием. И събирам дърво. Пиленце! Помежду другото, този мод пак е уникален, защото виждам пилето жълто. Но вече почна да ми писва. Те пилетата от новия мод са си жълтите. Те са златни, де. Това как скаже, айде, от любимия ми материал. Копър. Копър. Моят най-добър приятел, любимият му материал е копър. Да, не точно много любим, ама един от любимите. Да, пишете в коментарите кой ви е най-любимият материал и сега знам, че всички ще кажат диаманти, ама нещо друго освен диаманти, просто така за красота, нещо така. Да, диаманти не се броят, защото всеки обича диаманти в Майнкрафт, така че... Да. Примерно на мен ми е желязото. Питаме, сериозно Майнкрафт или Roblox, няма да ви се сърдим, просто кажете, пишете долу в коментарите. Да. Да, просто да знаете, че ние сме за Майнкрафт. Вие пишете в коментарите. Да. Няма ви се сърдете, че сме за Майнкрафт, ако сте за Roblox. Да, в този канал, да отида за Roblox, да знаете, че този канал е само за Майнкрафт. Ще качваме видеа. Да, нека да ни толкова си искат да имаме повече гледания. Да, ама гледайте се пак. И хората, знаете, че неговия канал се пусна току-що. И да търсиме пещера.
Дай да търсим пещера. Тук има пещера. Къде? Тук ела. Само да При видя. мене. Къде си? Аз даже съм заклещен. Ма къде си? Аз въобще не те виждам. Някаква дупка. Аз О, ще... тук при мен има въглища. Чакай, май ти видях името. Не съм. Намерих сел, не го намерих сел. Намерих сел. Прави го на креатив. Не може, докато снимаме. Хората казаха да не го правим на креатив. Ще направя знак. Добре, айде, аз идвам към тебе. Нямам право го правим на креатив, защото това е оцеляване. Ако си играем заедно, го правим на креатив. Пред хората няма го правим на креатив. Защото после ще имаме коментари, хора, нали знаете. В момента не чувате моя приятел. Ало, чуваш ли ме? Чакайте. Ало, да, чувам къде селото. Просто след мен. Също така, Дани, да знаеш, събрах да ти кажа, че няма може да поправим на креатив заради хората. Да. Ето там е. Следвай. Просто скачай след мен. Където ти имам, аз скачай. Пана съм за тебе. И там ми се подават две къщички. Аз хора поемеш другото... Това не са дървета. Не са дървета. Как да са дървета? Аз дори видях прозорец. Да, ето тук има една къща, видях. Хора, аз къде имам тия зрения? What? Лава. Да ни чакат тук да беляза. О, това даже е част... Желязо, намерих желязо. Гледай си. Да, аз имам да съм го събера. Да. Чакайте си, помислих, че тук има слай. Не. Какво стана? То ми влезе вода и ме буташе и се изнерви. Ела ми техноблейд. Убивам два техноблейда. Тук. Какво е техноблейд? Един ютубър. Ютубър? Да. Който е като Дрим. Ютубър е казал в нашия свят. Не! На прасе, аз убих прасе и той тъй, че е с скин на прасе, го наричам техноблейд и както и да е. Айде, искам селцето. Отиваме от златното селце. Нали? Златно селце? Ами, такъв израз, който няма да го разбереш. Защо си направил лопата? Ау! Бутна ме! Ще да падна. Просто се изкачвам с дървото, което имам и не ме интересува. Без да искам, защото ми се забираш. Скелет! Даже два! Падна долу. Обаче се стъмва, това ми прави впечатление. Най-много. Там има крипър. То нормално е, че има крипър. То се стъмва. То какво искаме, като се стъмва? И вече почнаха скелетите. И аз не искам нищо. Аз искам просто да стигна до селцето. Без да бъда убит от някакъв моб. Като скелет, зомби или тем подобни. Не. Добре, че паме бутна. Аз изкачвам просто. Не бутна. Долу има 100 000 скелета, има ендермен при мен. Да, и аз нямам. Аз трябва да отида в селото и да си направя. Аз съм на 2 сърца. На мен просто ми трябва една къща с легло. Аз съм в селото, Аз си правя респаун point set в селото. Има къща. Помощ. Наистина ли? Аз ограбвам един изселен. Само една къща, която не ми стига. Айде да спим просто. При мен има 100 000 зомбита. От вратите ми ще ги убия. Аз съм къща, която няма легло. Аз буквално те виждам името, ти си до мен. Има храна. Аз буквално те виждам.
Да, знам, ти ме виждаш. Еми, айде да И аз спим. тебе те виждам. Тук няма къща. Няма ли го? Къща, де? О, не. Ако искаш, влез при мен. Или в другата. Така става. О, зомби! Бързо! Не! О, това беше на косъм, абе то... Ама той е мой, ти ми го взе, аз си намерих тази къща. Еми да, намерих, че ми трябва, защото съм на 3 сърца. Окей, стварям врата. Аз в момента в реалния живот търпея.